Здравейте хора, днес ще играем на Майнкрафт и Лан Пипа и таблета. Да, снимаш. Днес ще играем на шах, да видим кой ще шах. Хайде бе. И днес Илон ще говори на таблета, игра вместо нея. И се пускаме на експерт. Левел експерт. Ние сме с това. Няма да успееш. Иска да направя. Аз и да играем. Хе-хе. Чакай малко, Ти не печелиш. Че внима. Ани ще се покаже пред камера. Ани, покажи какво има. Добър ден. Кой иска на най-трудно? Най-трудно сме, добре. О, сега не мога. Ако отида тук, той ще прави тук. Ако такова тук, той е тук. Ами айди. Не, тук. Той е такъв. Не. Пак ли? Прецака се. Знам. Това. Пуснал съм го на най-трудното. Да, знам. И не се чуди защо. Бати тъпио. Не, изчакай, аз снимам. Да, знам, че снимаш. Добре, да изчакай, аз искам. Няма да играеш. Мариана, ти губиш толкова много точки, защото въобще не знаеш как да играеш. Аз искам. Няма да играя на тази. Здравейте, хора. Няма да играем на тази игра. Ще трябва да си видя рибките. Какво ще играеш? На теб хе е Какво като? Само за това ли? Ките само си ги видя и почваш ще хлипа. Да, разбира. Добре. Бързо. Я съм щупил. Пак тая хора. Ти не цепиш? Ядохте се. Ехраната. Пук-пук. Пък-пък-пък-пък-пък. Пук. Не. Ето ми да. Ти малко. Не, ти спечели такова яйце. Можеш да се сложиш. Къде? Ето какво гледам къде. По-тук. Не се да втори. Имам само толкова важно. Да се забера малко повече. Спирка. Да. Какво? С какво? Мария! Да? Да.
повече няма да игра на вас. Стоп. Айде. Да снимам. Влизам в твоя. Не, няма да влизаш в моя. Може ли? Не. Тогава ще го направя някъде да влиза. Да. Ани, направих един сървър само за нас, за Йоанис. С теб и с мен. Един сървър направих. Без те. Само за нас двам. Само за нас тримата. Чули? Тук няма само 3 легла. Мариана. Какво? Кажи. Ще снимам много. Какво пени? Не, това картуарс. Adventure Time. Тя с пари. Как се купи? Не съм я купил. Къде намери? Изтеглих я безплатно. И на теб мога. Изтегли веднага. На минутката. И чао. Лана, как да приключа клипа? Какво е това? Как да приключа клипа? Каква е тази? Кажи си чао. Чао. Чао.